Здравейте! Отново снимаме Дигитална врява, епизод 3. Миналият епизод си поговорихме за инфлуенсъри, за видеосъдържание, разказах малко повече за своя собствен път в агенцията, а днес ще ви запознаем с една друга ключова фигура в ФъС, а именно Мина, която сега ще се представи с няколко думи. Джули, благодаря. Казвам се Мина Петрова и от над 10 години имам опит в маркетинга и се занимавам само и изключително с това. С кратки прекъсвания, общо над 15 години опит. Започнах като пиар асистент и стигнах до тук да бъда, както ти каза, ключова фигура, стълб в агенцията, който да отговаря за неща от А до Я и от Я до А. Понякога, когато се налага, така че благодаря за поканата и ми е изключително приятно, че днес ще си говорим на теми, които смятам, че са в допълнение на темите, които бяха в предишните епизоди. Да, Мина реално е от първият ден на създаването на агенцията, така че освен, че си минала през доста етапи на маркетинга, си минала и през доста етапи на развитие на самата агенция, което със сигурност е интересно да си част от нещо, което се развива от нулата, именно в сферата, в която така или иначе имаш богат опит. Разкажи малко повече за този опит, който си натрупала през изминалите години, как и маркетингът се измени през всички тези години, в които си работи в тази сфера. Да, агенцията, първо да кажа няколко думи ми се иска за нея. От един организъм се превърна в една система от организми, бих го казала, с множество дивизии, с множество услуги, които предлагаме. Развиваме се наистина, това не е клише, това е самата истина, това е факта. Това, което ме прави щастлива в агенцията, е именно моя опит, който е разностранен и чрез който мога да помагам и да бъда във всяка една от тези дивизии, които наистина с времето се мултиплицират. Така че опита ми, какво да кажа, с няколко думи съм се занимавала и с думи, и с цифри, и с говорене, и с писане, и с смятане. Към момента най-вълнуващата част за мен това е перформанс маркетинга, в който залагаме едни цели, виждаме едни резултати, следим ги ежедневно, боравим с текст, боравим с цифри и това е предизвикателството. Интернета наистина се промени в пъти. От Web 1 през Web 2 в момента официално се намираме в Web 3, поколението на интернет, което е така нареченото трето поколение. Именно то ни позволява да разширяваме перформанс маркетинг, уменията си и да виждаме все по-добри резултати. Какво искам да кажа? Интернет се развива, той е станал много по-интелигентен като мрежа, много по-семантичен. За това, разбира се, помага изкуствения интелект, за който според мен ще стане дума в течение на нашия разговор. Така че нещата са изключително интересни и динамични. Всеки ден е предизвикателство, всяка година се променят нещата, то се вижда в всички платформи, и в Facebook, и в Google, има новости, има нови бутони, нови метрики и така. Да, аз в предният епизод разказах за това, че всъщност съм завършила журналистика, пък по стечение на обстоятелствата се оказах в маркетинга. Ти спомена, че пък си се занимавала с пиар, реално си завършила пиар. Как маркетингът намери теб? Да, много общо имаме. Маркетинга ме намери пиара ме намери в 11-ти клас, след като си направих една консултация за професионална ориентация с една психоложка и тя ми каза, че аз трябва да се занимавам с пиар. Сега то е много смешно така отстрани може да звучи, но
Но да, и така записах пиар, 4 години учих в нов български, мисля, че можем да споменаваме. Разбира се. Други. След това записах магистратура реклама, което е естественото продължение на пиара, а тези две неща са фундаменти в маркетинга като цяло. Всъщност, аз обичам да убеждавам и обичам да убеждавам по начин, по който не е изключително пряк. И затова пиара беше сферата, в която аз натрупах теоретични знания, съответно след това и практически. Години няма да споменавам, но преди над 10 години се занимавах с пиар, който беше доста, как да кажа, не цифров, а аналогов. Какво значи това? Сканирахме едни статии за автомобилни брандове и ги пращахме на маркетинг специалистите тогава. Нямам си идея дали в момента това продължава да се случва като част от задълженията на пиар специалистите. Но този път, през който се минава, всъщност е много, много важен, защото човек трупа умения, трупа знания, трупа опит, трупа и характер. Според мен характера се кове и цял живот. Аз мисля, че пък и цял живот се учим в този ред на мисли. Нашата работа, пак казвам, е много динамична. Всеки ден се случват нови неща и ние няма как да кажем, ето аз съм перфектна. Напротив, аз се стремя към перфектност, което е по-добрия вариант. И така че пиара и рекламата са част от мен. Да, и са силно преплетени. Да. Така е. Добре, да навлезем малко в детайли. Да започнем от Фейсбук рекламата. Нещо, което всеки човек знае, че съществува. Малко или много е запознат какво представлява. Всеки се сблъсква с Фейсбук рекламата под една или друга форма. Разкажи малко повече за различните типове кампании. Отново, как се промениха нещата там последните няколко години? Да, като тип комуникация, защото рекламата е така висша форма на комуникация, където нещата трябва да са избистрени и планирани. Мога да кажа, че може да бъде структурирана от общото към конкретното, т.е. можем да направим една brand awareness кампания, с която да натрупаме за отрицателно време стотици хиляди лайкове на дадена публикация или просто на дадена визия, която сме качили в Ad Manager. От друга страна можем да търсим събиране на данни, събиране на имейли, телефони, контакти за кампания, която цели да събира така наречените лидове, т.е. проактивно ние да се свързваме с хората, които се интересуват от нас. Т.е. тук имаме един взаимен интерес, ние им предлагаме нещо, те се интересуват от нас, дават ни данни и ние ги контактваме. Пак казвам, говоря за Lead Generation кампания. Разбира се, можем да говорим и за така много интересната част, онлайн продажбите, онлайн магазините и камър сферата, където дори да не е твой бизнес, ти си го усещаш като твой бизнес, обичаш да виждаш едни хубави цифри, един висок CTR, click-through rate, много важна метрика, една от 5-10 топ метрики, които се наблюдават на ежедневна база, се следят. Така че бизнесите са интересно нещо и когато ги приемаш като свои деца и свои проекти, е още по-удовлетворяващо на края на деня. Споменах CTR. Да, разбира се, че следим кликове в всички кампании, всички видове кампании, които изредих. Разбира се, че целим CPC-то и цената на клика да е възможно най-ниска. Следим обаче и quality score, т.е. един параметр, който ни показва доколко е добра тази реклама, доколко я харесва Фейсбук, доколко потребителите интерактват и общуват с нея.
Разбира се, трябва да следим и колко често се повтаря една реклама. За мен здравословни граници може би е числото 3. Над 3 пъти фреквенсито като че ли не е много здравословно, поне моя опит това показва. Следим, ето Фейсбук вкара нов термин, мисля, че отскоро, creative fatigue, т.е. умора на визията, на креатива, на даденото парче реклама, piece of information, piece of advertising. Да, реално във Фейсбук също така доста сериозно интегрираха изкуствения интелект, който освен, че ни дава подобни съвети, че рекламата е изхабена, точно така, прави визията на рекламата по различни начини. Да, позволява си да се меси в нашата работа. Да. Къде е за добро, къде е за зло, ще видим. Живеем в интересни времена, пак казвам. Да, прави промени, които не ни харесват, но ето защо ние имаме опит и глави на раменете, така че да спрем такива подобрения, които Фейсбук счита за релевантни, но на нас не ни харесват. Защо не ни харесват? Защото имаме нашия си опит и нашата визия. В крайна сметка Фейсбук има изкуствен интелект, но в Фейсбук няма изкуствен интелект. В Фейсбук са истинските хора, са истински хора. Те са хора, потребители, които имат емоции, имат рацио, имат много други неща, върху които ние им влияем. Да. Google също е доста динамично. Да, много е динамично. Там отново хората, въпреки че ежедневно се сблъскват с Google рекламата, аз смея да твърда, че хората не са толкова запознати всъщност кое от това, което им излиза е Google реклама. Да, и какви са видовете реклама. Така че тук може наистина малко повече в детайли да влезнем, да разкажем какви са различните видове кампании в Google, какви са тези картинки, които на хората им излизат по сайтовете, защо са там. Ами ако напоследък, скъпи зрители, ви излизат много реклами на сандали, може би наскоро сте търсили сандали. Общо взето. В това топло време или почивки в Гърция. Начинът, по който убеждаваме потребителите да направят нещо е... те са няколко. Първия вариант е да придобием чисто нови потребители на сайта си, да придобием нови клиенти. Втория начин е да придобием клиенти вече посещавали нашия сайт. На трето място пък, ако случайно сме си купили нещо, третия вариант е да показваме реклама на тези, които вече са си купили. Обикновено това става с една по-различна комуникация, с едни по-добри оферти или с подобни продукти. Ние вече знаем, че аз вчера съм си купила сандали или ти и съответно започваме да показваме на човека това нещо отново или нещо подобно. Това се нарича ремаркетинг, т.е. За хората, които не са запознати, ние отново стигаме до тези потребители, каквото и да са правили на нашия сайт. Дори да са стигнали до напълване на кошницата, ако не са натиснали бутона купи, можем отново да ги гоним и да ги преследваме. Това е един клиент, обича така да се изразява, гоня, преследвам, преследват ме, да, преследвате, но това е нашата работа. Не стига, че Google си прави постоянно промени, говоря за Google Ads. Google Analytics вече е четвърто поколение след така универсалния Google анализ. Въобще тези години, последните, след пандемията, като че ли дадоха силен рестарт на маркетинговите комуникации като цяло, на целия интерфейс, в който се намираме. Даже бих казала, че ние се намираме Ние живеем в някакъв нов интерфейс. Всичко е изключително забързано и така. Да. В Google реално имаме какви видове кампании?
Ами да, най-простата, тя е проста, но тя е абсолютен фундамент и базис за това как стартираме една рекламна кампания, една стратегия. Това е рекламата за търсене. Google е търсачка. Google ни предоставя милиони резултати с хиляди страници. Почти никой не стига до страница 2, да не говорим за страница 3, освен ако не е някакъв много любопитен човек, какво стои зад втора страница. Нали? Те са хиляди страници, но това, което прави човек е да си намери нещото на първа страница. Сега, горните резултати, Google площадките дават възможност на първите 4 резултата най-отгоре и на последните 4 резултата най-отдолу да бъдат спонсорирани, т.е. да бъдат реклама. И ако ние продаваме сандали, задължително купуваме думата сандали, зелени сандали, скъпи сандали, евтини сандали и всякакви такива думи, които описват нашия бизнес. Това, разбира се прави след добро планиране и разбиране на дадения бизнес. Да. Като друга кампания, защото ме пита за кампаниите, бих споменала кампания, която е с банери в дисплейната мрежа. Точно там много често правим и ремаркетинг кампании с банери. Човек не само търси текст и намира текст, той среща и визии. Тук идва един малък проблем и то е колко всъщност сме така обръгнали и колко сме, преяли пренаситени от съдържание визуално, но все още няма как да не влезем в един сайт и да не ни се покаже банер. Това е начина ни на живот в момента и той ще продължи да е така доста дълго време, според мен. Да, споменавайки визуалното, в крайна сметка, въпреки че сме бомбардирани от всякъде с визуално съдържание, в крайна сметка реално пак то се развива с стремглава сила и в момента видеото е наистина в своя бум, така да се изразя. За това пък друг аспект на Google рекламата, YouTube рекламата, YouTube Shorts, всички тези модерни форми и формати на съдържание, на видеосъдържание, на така нареченото клипче. Имаме Shorts, имаме Reels. За мен лично е добре да се тества всичко възможно, всички възможни формати, стига да имаме времето за това, разбира се, и желанието, но за мен е много важно да се тества един дълъг клип, един кратък клип, един формат хоризонтален, един вертикален и всъщност това АБ тестинга е много важен и той е част от ежедневната ни, почти ежедневната ни, ежеседмична бих казала работа, това да тестваме нещо. Съгласна съм с теб, че видеосъдържанието е това, което е най-лесно консумируемо. Почти никой вече не чете, хората четат диагонално, скипват. Имам чувство, че... Видеото е като фастфуд. Фастфуд, много супер фастфуд. Но това е начина, това наистина е реалната среда, това е нашия нов интерфейс. И YouTube рекламата, можем да я направим skipable или пък да не можем да я пропускаме, да трябва да изгледаме нещо, да трябва да чуем нещо 3 пъти. Обикновено в началото, в средата и в края, за да се рамкира и да има пирон това съдържание. Във връзка с Google, ти си голям фен на Performance Max. Да. Разкажи какво всъщност представлява. Бих я нарекла... Това е нов тип кампания, която аз я наричам хибридна. Тя използва различни площадки за своята комуникация. Използва Gmail, използва YouTube, използва Search, дисплейна тип реклама. Това е една умен тип кампания, която
която идва в помощ на много бизнеси и моите впечатления са, че помагат доста добре в e-commerce. Сега там има едни специфики, че трябва да има история въпросния Google Ads акаунт. Сега ако ние решим да почнем да продаваме вода и имаме нов акаунт, няма как да стане. Трябва да има история акаунта. То не случайно е така, за да може да тя помага на кампании, които вече и бизнеси, които имат опит. Хем защото е по-умна, хем защото е от по-ново поколение. Тоест, малко или много ти трябва да си минал през Search, през дисплей, за да стигнеш до Performance Max. То може би не случайно и така се казва. Искам да кажа, че надгражда, да. И бизнеса, и продажбите му, и начина му на комуникация. Интересни са нещата. Ти сама каза, бомбардирани сме от всякъде със съдържание. Не знам статистиките, но специално за България, колко ли хора ползват YouTube? Според мен числото е главозамайващо като процент и като цифра. Да. Така че там е мястото, в което ние намираме информацията, която ни е нужна, и информацията ни намира и нас. Да. Чрез рекламодателите, през тях. Както каза, на теб страст са ти именно e-commerce клиентите ни. Един от които е Технофон, сайт, който продава продукти за телефона, кълъвчета, за часовници и така нататък. С този клиент постигаме много добри резултати. Да, увеличихме, мисля, че те прекъсвам 3 пъти бюджета. Да, именно защото продължавахме да даваме по-добри и по-добри резултати. Според теб, на какво се дължи това? Имайки предвид, че там сме изложили на микса от Facebook и Google, във времето как променяхме разпределението на бюджетите, защо го правихме, малко повече така да ни загатне зад колисите всъщност на тази стратегия, която изградихме за Технофон. Да. Сега това е първо да кажа един продукт, един бранш, който е общо взето лесен за развиване и за продажба. Продуктът е ефтин, продуктът е, как да кажа, от ежедневна нужда за всеки един човек. Всеки един човек има кълъв и изпитва такива дребни технически нужди за себе си. Продуктът е лесен, сайта, мисля, че започнахме работа и заварихме сайта в едно доста добро състояние. Той има така мегдан да се развива още от SEO гледна точка. Бихме го оптимизирали и ще го направим. Това е планирано в следващите месеци. Но като цяло относително лесен продукт на ниска цена, който се харесва от много хора в двете главни мрежи рекламни, Google и Facebook. В двете мрежи има разлика на ниво психология на потребителя и на неговото поведение. В единия случай ние си скролваме и си разглеждаме съдържание във Facebook и попадаме на един красив кълъв и си казваме, защо да не си сменя моя с този. В другия случай ние вече имаме изтъркан наш кълъв и искаме да си го сменим с нов. Търсим в Google кълъв и за телефони и виждаме реклама на Технофон. Много хора не си дават сметка всъщност, че в смисъл аз никога не натискам реклами, аз гледам органично да влизам в сайтовете, пестя стотинките на бизнесите, но много хора наистина кликат на рекламата и това трябва да бъде така, разбира се. Така че използвахме микс от тези мрежи. Започнахме 50-50 като бюджет. В момента бюджетът е разпределен рекламния 75-25 в полза на Google, защото там резултатите ни, цената на конверсията е доста по-ниска. Като говорим, нали, за цялостната кошница, това какво си пазарува човека. В новия Google Analytics, между другото, има интересни нови типове репорти, които проследяват в дълбочина поведението на потребителя и много ще ни улеснят, между другото. От 1 юли вече сме в
пак ще кажа интерфейс, новия интерфейс на Google Analytics 4. Та, ние като маркетолози следим всички метрики, така сме като едни детективи, какво прави потребителя на сайта, колко секунди, минути стои. Всъщност, аз смея да кажа, че там е границата между хората, които имат някакви базисни знания и професионалистите, в случая маркетолозите, тъй като доста хора смятат, че да буснеш един пост във Фейсбук върши същата работа, която ние. Но всъщност там е ключът, че нашата работа не се изчерпва до пускането на рекламата, всъщност до следенето после на всякакви метрики, които ни дават същината на информацията и всъщност има ли резултати, има ли смисъл от тази реклама. Слагат се, нали, UTM параметри на Facebook рекламата, следим абсолютно всичко, за да постигнем желаните резултати и да оптимизираме. Да, това се прави на почти, пак казвам, на ежедневна база. Facebook и Google са се постарали на нас да ни е лесно, зависи ние дали искаме да ни е лесно. Осигурили са ни различни колони, различни метрики и така наречените dimensions, защото в новия Google Analytics Metrics и dimensions са различни неща. Едните събират количествени данни, другите качествени данни. Metrics събират количествени данни, dimensions качествени данни. Това е свързано с, пак казвам, дълбочинното наблюдение върху даден потребител, защото новия Analytics е насочен към сесии, а не към page view-та. И наистина е много по-различен, по-интересен. Всички се опитваме да свикваме, ще свикнем. В момента наблюдавам love-hate отношение към новия Analytics, но няма връщане назад и трябва да свикваме с новата среда. Да, в крайна сметка всяка промяна предизвиква някакъв дискомфорт, но щом има такава, най-вероятно се очаква, че е за по-добре. Да. Имаме доверие на Google, че са направили нещо по-добре, а не обратното. Точно така, да. Но, примерно, да се върна на Технофон, нещо, което според мен така допринесе за добрите резултати, именно анализа на потребителското поведение, което направихме доста обстойно, защото в крайна сметка наистина това е покупка, която както можеш да направиш напълно спонтанно, така и напълно умишлено, търсейки я, за разлика от някой скъп продукт, който колкото и да ти хареса, излизайки ти във Фейсбук, имаш нуждата да обмислиш, да планираш. И съответно това е нещо, което винаги имаме предвид, когато планираме бюджетите и съответно позиционирането на рекламата за клиентите. Точно така, съгласна съм, да. Имаме клиенти, които имат предизвикателство са за нас техните продукти и услуги. Но точно там е, както ти каза, експертизата, която ние им предлагаме, за това от какво точно имат нужда и защо и кога имат нужда от него. Да. Няколко пъти вече споменахме изкуствения интелект. Няма как да не го, имайки предвид, че в момента наистина е огромна част от ежедневието на всеки човек, иска или не. Ти си в офиса първият човек, който се престраши да използва ChatGPT и като цяло да си служи с този инструмент. Доколкото знам, до ден днешен го използваш. Полезно ли ти е? Какво мислиш за този вид развитие, който всъщност доста хора се бунтуват и не са за да се развива изкуствения интелект? Според теб на нас ще ни бъде ли полезен като маркетолози? Със сигурност вече ни е доста полезен. То е, как да кажа, изключително много ни улеснява. Изключително много забързва работата, дава идеи. Не говоря само за ChatGPT, OpenAI, и
и за версията, която може да ни предложи визии, визуално съдържание, да ни нарисува нещо по дадени наши параметри. Аз мисля, че живеем в ера, която е силно насочена към всякаква електроника. Изкуственият интелект в никакъв случай няма да навреди, напротив ще помогне. Разбира се, ние сме тези, които са отговорни, които трябва да сложат спирачките на неговото развитие, да очертаем границите и да покажем докъде може и докъде не може. Това как и кога ще се случи, когато видим къде са нашите грешки. Така че контрола ще дойде от нас. Използвам го, даже сутринта го използвах, когато се подготвих за нашия интересен подкаст. Улеснява ни със сигурност. Всеки маркетолог според мен знае английски, често си превежда статии, но понеже сме толкова така леко разлигавени, аз мисля, че всеки си ползва Translate, за да му е още по-бързо и лесно приемането на съдържание на неговия native language, в случая български. Така че аз мисля, че това абсолютно е аналог и на изкуствения интелект, който споменах преди малко, за който ти ме пита. А всъщност от Google, разбира се, извадиха и те един кос, направиха аналог на първия, според мен, първенец така в изкуствения интелект OpenAI. Google в момента лансира в десетки държави BART. В България все още мисля, че не може да... Не е на български. И така, да, това е модел, който всъщност BART е модел, който генерира естествено звучащи отговори на текстови въпроси. Да, интересно поле за нашите тестове, Джули, както ти казах, че обичаме да тестваме. Така е, да. В предните подкасти поговорихме защо всъщност ФУС се различава от останалите агенции, защо хората трябва да изберат нас. Да. Ние сигурно стоим зад нашия индивидуален подход към всеки един клиент. Лятото е така един особен момент за повечето бизнеси и според теб всъщност сега подходящо ли е хората да преосмислят своята стратегия, да се замислят за маркетинг? Лятото за какво е време според теб? Да, много. Освен за почивки. Приятен въпрос, който ме кара да си мисля за почивки, но не само за почивки. Аз мисля, че лятото е един естествен период за всеки един човек, в който му е по-спокойно, ума му е по-празен и съвсем естествено там се наместват въпроси, които са свързани с развитието и самосъвършенстването и на хората като такива, говоря за личностно развитие, и на бизнесите. Аз мисля, че лятото е време за преоценка и преосмисляне и време за планиране. Наблюдавам доста бизнеси се обръщат към нас, именно защото мислят за промяна или за нова пътека, по която да вървят в развитието си. Лятото е време за рестарт, който най-вероятно при някои от тях ще се случи от есента, но това никак не е лошо, тъй като все пак трябва да стъпим върху добро планиране, добре очертана стратегия също така, която не се случва за ден, нито пък за два. Абсолютно. Като че ли сега лятото нещата се случват малко по-спокойно и това планиране, организиране, създаване на нови стратегии се случва някакси много по-плавно, така че... Да, много по-плавно. Така е. Аз апелирам към бизнесите, които смятат, че имат нужда от някаква промяна или че не са достатъчно засилено позиционирали не само онлайн, като цяло своята реклама не са инвестирали достатъчно енергия, време. Не са удовлетворени. Абсолютно.
да се замислят, тъй като... Време е да се замислят, да, юли месец е чудесно време да се замислят. Да, така е. Пак казвам, това е естествен процес, невероятно подсъзнателен, но съзнателно да ни потърсят. Да. Благодаря ти за този разговор. Благодаря ти, Джули. Последващия епизод ще очакваме да навлезем в още повече детайли на темата перформанс маркетинг. Чудесно. Така че очаквайте. Stay tuned.